Колко хора си разплаквал, колко хора си разчувствал. Кажи ми, колко хора проляха топлата сълза на огорчение заради теб, а колко онази студената на разочарование, а тежката сълза на раздяла. А онези леките сълзи вкарвали си в очите на хората, сълзите, които бършеш почти на мига и завършваш с "свикнал съм". Кажи ми колко сърца успя да свиеш, а колко хора затаиха дъх заради теб. Като човек те питам, не като роднина, не като приятел, не като познат, близък или далечен. Дори не те питам като съдист. Кажи ми, колко накара да се замислят и колко остави да падат, без да подадеш ръка. Колко хора отстъпиха крачка назад, запитвали си се какво мислят хората за теб, или се утешаваш и заявяваш с тежкия авторитет в твоето съзнание. Кажи ми, съвестта приятелско настроена ли е към теб? Смяташ ли, че плати за грешките си и предварително ли го направи? Може би си велик в своята професия и своите увлечения, но за да бъдеш велик в каквото и да е, преди това трябва да си човек.